Дефиниране и дизайн. Подходът екслибрис. Първите стъпки при съвместно създаване на нова услуга са дефинирането и дизайна на услугата. Методологията LEGO Serious Play може да се използва както при дефинирането, така и при дизайна на услугата. Чрез нея участниците предоставят предварителна информация за тяхната идея за услуга посредством създаване на модел от блокчета на LEGO. Фазата дефиниране и дизайн на услугата от подхода Exlibris започва с няколко упражнения за загряване. Тези упражнения помагат на участниците да се запознаят с конструкторните елементи на LEGO и методологията. Помагат на модераторите да предадат идеята, която стои зад използването на блокчетата за създаване на истории, разбиране на метафорите. Дават яснота какво ще се очаква от участниците и какво ще представляват упражненията за изграждане на модели. С цел загряване може да се използват различни упражнения. Основната идея тук е да се изгради нещо и да му се придаде някакво значение и или да се използва метафора. Това са прости и кратки упражнения преди започване на самото обучение. Продължителността им трябва да бъде точно определена преди началото на упражненията. Някои от тези упражнения са полезни и за изграждане на екип. Следните упражнения могат да бъдат използвани за загряване. Построяване на патица, построяване на кула, построяване на автопортрет, изграждане на модел по избор. Упражнението построяване на патица. На участниците се раздават 6 абсолютно еднакви конструкторни елемента на LEGO. Те биват помолени да направят патица, като използват всички елементи. Времето, с което разполагат, е не повече от 2-3 минути. Всеки работи самостоятелно. Всеки обяснява с какво неговия модел прилича на патица. Моделите се сравняват и се обсъждат разликите между тях. Това упражнение е полезно за изграждането на екип, за да покаже различията в индивидуалните представи на участниците. Упражнението построяване на кула. Може да се проведе както индивидуално, така и в група. Участниците биват помолени да построят колкото могат по-висока кула в рамките на 5 минути. След това трябва да обяснят техните кули, посочване на разликите между отделните кули и обясняване, че няма правилни и грешни решения при изграждането на моделите, а целта на упражнението е да помогне за насърчаване на креативността. Упражнението построяване на автопортрет. Участниците биват помолени да построят собствен портрет в рамките на 5 минути. Всеки участник обяснява построения от него модел. Когато говорят за модела, те предоставят ценна информация за себе си, която обичайно не биха споменали, ако трябва да се представят по традиционния начин. Модераторът задава въпроси, за да получи по-добро обяснение на отделни части на моделите. Това упражнение е подходящо за изграждане на екип. Упражнението изграждане на модел по избор. Участниците биват помолени да изградят модел по собствен избор, без да имат някакво задание. След като моделите бъдат изградени, участниците биват помолени да си изберат една от предварително подготвените карти, върху всяко от което е написана произволно избрана дума, например книга, чайник, ябълка, кино. Изискването към участниците е да свържат изградения от тях модел с думата написана върху картата, която са изтеглили. Това упражнение помага за развиване на способността за боравене с метафори. След приключване на упражненията за загряване, модераторите могат да преминат към основната задача. Според динамичността, с която работи групата, могат да се проведат едно или повече упражнения. Всичко зависи от това дали разполагате с време и дали групата проявява интерес. Основната задача се състои в дефинирането и съвместното разработване и дизайн на нови библиотечни услуги. Дефиниране и дизайн на нови библиотечни услуги.
Препоръчително е да се проведе едно упражнение с по-генерална и едно упражнение с по-конкретна насоченост. Първото упражнение се състои в изграждането на моделна библиотека. То ще позволи на участниците да градят и разсъждават относно концепцията за библиотека по начина, по който те я възприемат. Второто упражнение е да се изгради моделна библиотечна услуга, която те биха желали да ползват, но към днешна дата такава няма. Нещата винаги могат да бъдат по-ясно конкретизирани на втория етап. Модераторите могат да насочат вниманието към конкретен вид услуга. Дефиниране и дизайн на услуги по индивидуален модел. Основните стъпки на методологията LEGO Serious Play намират приложение и при дефинирането и разработването на библиотечна услуга по индивидуален модел. Поставяне на предизвикателството. Модераторът задава услугата, за която участниците трябва да изградят модел. Изграждане на модел индивидуално. Всеки участник построява своя индивидуален модел, като си служи със собствени метафори. Обяснение на модела. Всеки участник обяснява значението на своя модел и отделните му компоненти. Дискутиране на моделите. Модераторът задава въпроси, за да разбере по-добре значението на отделните части на всеки модел и сподели свои разсъждения. Съвместно разработване на дизайн по групов модел. За създаване на съвместен модел, участниците работят на групи. Модераторът подбира сходни идеи, услуги и сформира групи от всички участници на база на идея за услуга, предоставена в индивидуалния модел. Участниците биват помолени да съберат моделите си и заедно да сглобят съвместен модел, като ползват по един за предпочитане най-важния аспект от всеки индивидуален модел. Участниците трябва да постигнат единодушно съгласие относно всички части на съвместния модел. Всеки от групата обяснява съвместния модел. Модераторът задава въпроси, за да разбере по-добре значенията на отделните части на модела и споделя свои разсъждения. По-долу следват няколко примера, поставени като предизвикателство пред участниците в рамките на проекта Ex Libris. Изградете модел на вашата мечтана библиотека. Изградете модел на визията ви за вашата библиотека след 5 години. Изградете модел на библиотеките в бъдеще. Изградете модел на това, какво бихте променили във вашата библиотека. Изградете модел на библиотечна услуга, която желаете да има. Изградете модел на библиотечна услуга, която днес не се предлага във вашата библиотека. Изградете модел на услуга по обучение на потребителите, която бихте желали да се предлага. Изградете модел на интелигентна услуга, такава, която се представя чрез използване на интелигентни технологии. Изградете модел на услуга, предлагана чрез инструментите на социалните медии. Изградете модел, представящ бариерите пред постигането на успех. Полезни съвети за това как се използва LEGO Serious Play за съвместно разработване и дизайн на нова услуга. Винаги започвайте с упражнение за загряване. Много внимателно подгответе предварително предизвикателствата, заданията с отворен край. Винаги оставяйте участниците първо да работят индивидуално, а след това на групи. Прилагайте принципите за сформиране на екип, за да създадете по-успешни екипи. Не позволявайте отклоняване от протичащия в групата диалог от поставената цел. Стремете се да улеснявате протичането на процеса на дискутиране и провеждане на диалог. Помагайте на участниците да се изразяват. Задавайте пояснителни въпроси. Ако желаете да работите с потребители на библиотечни услуги, изберете такива, които са запознати с съществуващите услуги и съоръжения. В противен случай може да получите моделна услуга, която вече имате. Избягвайте да говорите на професионален жаргон, когато работите с потребители. Те може да не са запознати с него. Работете с потребители с различен индивидуален профил. Работете с библиотекари, специализирани в предлагането на различни услуги, дори ако е възможно работещи в различни библиотеки. Първо работете с потребителите, а след това с библиотекарите, по идеите, предложени от потребителите.